Здравейте! Преди да пусна клипа, в който обяснявам за обратната пирамида, метода на обратната пирамида, искам да първо да кажа няколко думи защо използвам точно този метод. Използвам този метод, защото той е много добър за покачване на сила. Защо искам да се кача силата? Най-важно да изглеждаш добре. Според мен, начинът да си натурален и да имаш добра физика е да качваш силата. В смисъл, трябва да дигаш тежко. Аз смесвам миофибрилна и саркоплазмна хипертрофия. Тоест, дигам хем с тежко и малко повторения, хем и с малко по-леко и повече повторения. Защо правя това? Ами това е така наречения power bodybuilding или на български силов културизъм. Тоест, смесваме двете дисциплини тези. Не може да очакваш да тренираш всеки път от 10 до 15 набирания, всеки път от 10 до 15 сгъвания за бицепс или винаги с 80-90 кг на лежанката и за една година да качиш почти никаква сила, а да очакваш да имаш големи резултати. Няма как да стане това нещо. И така по-лесно се следя прогреса, защото така се записвам всеки път колко килограми съм вдигал предната тренировка и се стремява да се подобрявам резултатите. След това сравнявам примерно как е било в началото, когато съм почнал някой нов метод и сравнявам как е накрая и така разбирам дали този метод действа. Иначе много се лутате, просто тилате и се помпате. Това, че сте напомпали мускула, не означава, че сте направили добра тренировка. И този метод, който ще ви покажа, всъщност не усещам много голямо напомпане, зависи. И този метод, по принцип, би го прилагал върху мъртва тяга. Обаче в момента имам контузия на глутеуса и това не ми позволява да дигам тежко мъртва тяга. И заради това го правя на набиранията. Обаче, когато контузията ми мине, 100% ще започна да правя мъртва тяга. И най-вероятно ще правя метода на обратната пирамида с мъртвата тяга и с набиранията. И след това вече почна да напомпвам гърба, просто да го изпълня с кръв. И да, това е така тренирам аз. Смесвам силово и после културизъм. Примерно за гърди винаги започвам с тежка лежанка, за крака винаги започвам с клякане много тежко и за рамо винаги започвам с овойна преса. По принцип тежко, в момента обаче е малко по-леко, защото имам контузия от лятото, защото паднах с разтворени ръце върху един батут. Имам контузия в рамото, обаче вече започна да се поуправам. И да, за рамото може да се каже, че дигам малко по-леко, обаче за крака тежък плек, за гърди тежка лежанка и за гръб тежка мъртва тяга или тежки набирания, както в случая. И това е. Нека да преминем към видеото. Thank you.
Yeah.